чакай, ще изтървахме историята. Вие толкова сте изпуснал, господин Чауинга. Чауинга на мен. Кажете, Няма какво да си го сме... представям. Какво сме Ами сега изпуснали? разказват на господата полицаи за моята Садно на приятелка шампанско? Галка. Нейната приятелка Галка. Чухте ли? Панско? Галка. Галка, да, и аз чух много добре, знам. Нека се върнем един ден назад. Не знам. Ето го сега там. Ето го. Не, вижте си го. Не знам. Не съм. Той се заби. Той се заби. Не. Не съм. Не съм. Здравейте. Защо не внимавате къде вървите? Защото ме плашат и ме гонят, тия и ме хващат и искат да ме вкарат тази кола тук зад мене. Ясно. Бихаме в един клуб, искам да ги осъда в момента и си чакам адвоката на спокойствие. Имам и свидетелки. Ето ги. Хайде, идвай, бе, не се обяснявай. Ясно. Ти не ми обяснявай, бе, като се замръзва. Ето, Ортис ли ви е бил? Ортис ли ви е бил? Знаете ли този Орис? Този Тя- гаден мръсник какво е причини? Да, искам разрешение от тебе да хоспитализирам госпожата в болница. Господин Ортис, докосите ли жената по агресивен начин? Ще ви арестуваме. Предупреждавам ви. Тя жива ли е още? Жива е, благодарение на мен и на моята умна, руса и красива глава. Ясно. О, майко Не мила. говорим, че вчера се бутнахме с мотор в един тир и на мен ми се спука лявата цица, а на галчето й се спука и се ботокса и сега лявата и горната и устна. Ама добре ли сте ви Върви на въобще? изток. Не знам, мисля, че да. Ще живея поне още 2-3 години. Майко. Елате запознайте с нашия модел на полицията, Демиан Браун. Здравейте, господин. О, ти си рус като мен. Аз съм Може да сме Барби и Кен? Демиан Принца. Браун. Аз не искам да ти казвам Деймиан, ти си Кен. Ти си Кен, Кен? аз съм твоето Няма да Барби. сте единственото, която ми вика така. Как? Кен? Да, ще Кен бъда Н или единствената Кен в Т? сърцето ти. Посмей да погледнеш друга, казвам ти, ще те набутам в палмата. Той е единствения рус в града. Къде ще намеря моя Кен, ако не е той? Той отдавна не се е събуждал. Отдавна не се е събуждал, май добре го посрещаме. Нали знаете, госпожице? Господин Чавинга, според мен просто не искате да го дадете. Не искате да се разделите с него. Истината е, че аз не съм мъж. Ами... Здрасти, Браун, здрасти, Не Браун. сте Не. бързана жена. Госпожице, вижте. Хубаво тогава, Този тръгвам Браун, си. ела да те видя на страна. Ето го, вижте го и Ето, той. What the fuck, чат? Двама руси имаме. Ама този прилича малко на... Той е като принц Славен, очрек. Той е... Да, Това е втория да. най- Принц Славен е това. Те са братя. Чакайте, Принц Славен, другия е хубав, ама този е малко крив. Ето ти един. Абе, госпожо, вие сигурно не сте... че не сте употребявала нещо, а? Аз употребявам само по 3 чаши вино на вечер, господин Чавинга. Не злоупотребявам, това е за здраве. Тя ме игнорира. Това го Браво. прави с цел назлообялните бръчки да седят навътре, а не да изпъкнат навън. Като Адамовата ябълка на галка. Да. Какво? Елате, госпожо. Идвам. Това е лично за вас, от мен към вас. Я да видя. Да Лошо момиче! Опа. Ама Чавинга. аз искам... Да. Готов съм да развея парфюма си и с улиците Тихо на бе! Тихо бе! Дари чил! Чакайте, Дари не чил! искам да съм в центъра. Аз верно съм в центъра. ме. Дари чил, майко! Какво беше? Парадайз Гарден. А така, хубаво го лигавайте. Хубаво. Добре. Леле. Не, Чавинга! Ние се оттегляме от 10 ви колеги във водата. Точно така. Точно тази бедара ни трябваше. Не, аз днес вече 2 жалби подавам. Кен, моля те, искам да станеш мой принц, не на репелото. Кой сложи фиш преди мене, бе? Не искам да си моя принц, не на всички граждани. Къде е Демиан Браун, бат? Ох, Чавинга, добре, че си ти, значи. Щял на целия град принц да бъде, ма този какво си позволява? Абе, не целия играч чака топа. Нали? Абсурд. Аз му казах, значи ти ще си само моя принц. Абсолютно няма как да... Чакай, че Линчето звъни. Линче! Пред репелото съм. Давайте езики. Чакайте, аз ще езика, колега. 496 до Демиан Браун, моля 1025 пред репо. Разбира се, аз
не ти ли казах интервюто какво беше, Линче? Аха. Господин Чауинга, имам един въпрос. Вие ми изглеждате така сериозен полицай. Кажете. Може ли да проверите, тъй като днес съм пуснала 2 оплаквания, 2 жалби срещу едни престъпници? Да видите дали всичко е наред, защото не знам дали са взети под предвид, защото аз очаквам те да бъдат наказани. Какъв е проблема? Кой умира? Кой умира, Чауинга? Никой не умира, колега. Мале, тук става скандала. Ела бе, Кен, ела да си поговорим, моля ти се. Тези са Да, сестри. аз умирам. Умирам за теб. Така. Казвам те, Кен, ела тук лошо ми и получих сърцето. Ай, да не говорим, че имплантът на дясната ми цица се е пукнал. Майко. Имате нужда от шугар, Дани, май? Не от супер тече. Чауинга е експерт по това. Чауинга ще се заеме. Ще взема определено. Като Кен не ми стане мъж. Елате, госпожица, вие, елате. Вие ми писахте показанията, ела. Елате. Искам да споделите на господин Чауинга моите показания, тъй като нищо не е предприето по това, което казах. Чауинга, заповядай. Господин Чауинга, разчитам Какво ме на вас. намесиха? Погледнете ги, вие така най-сериозно ми изглеждате. Аз просто... Да. Разбирате ли? Подадени са най-сериозно. показанията, абсолютно нищо не се случва. Нищо Не, се вижте, случва. госпожо, аз имам някакви съмнения, че колежката също се бори за вашия принцип, между другото. Колежки, няма да се разберем, така че казвам. Това е моят принцип. Спокойно, чакайте, спокойно. Да се бием, казвам ти. Не. Аз съм с... Колежки, аз съм с 700 кубика пред теб. Принце, избирай сега или никога ти казвам. Няма да какво го беше, втора какво шанс. Чакай, какво сте? Гледам. С Сверявам. 700 кубика съм пред теб. Искам нещо да кажа. Кой беше то новия тренд в TikTok, а? Колежка Фрея, влезнаха ти на въпреки. Да се биете не ми стигат около 10 000 $. Извинявам се, господин Чауинга, може ли да погледнете документите? Да, ще ги погледна след Че случай. нещо ви казвам, абсолютно никой не ме приема сериозно. Ще ги погледна, разбира се. Сега ще обърна внимание. Кажете само сега. Госпожо, Сега, господин имате ли Чауинга, някакви... сега искам да ги погледнете. Сега, един момент, моля ви Това се. е наредба. Чауинга по-бързо. Колежке Фрея, кажете. Има ли смисъл да се стига до нещо по-сериозно с мадамата? Или Демиан Браун е само лаш? Има хубави очи. Аз казвам, че няма да стане това. Така е, Райдър. Тя каза, че Няма да го позволя. Вижте сега, първо, че имам финна талия, 700 кубика. колеги, Сега, малко горната устна днеска ми се изкриви с очи север, леко така. Тактично и леко на северозапад. Обаче, с малко хиорон в устните се оправя, така че господина Кен, не знам как мога да избере вас. Просто нямате шанс. Знаете ли, Вчера дойде една галка, как се казва, и той Галка, най-добрата ми Чакайте колежката да се изкаже. Така, значи аз по принцип в момента съм на работа, много не ми занимавам с вас, но нямам нищо против вие да си мислите, че имате като цяло някакъв шанс. Добре, Майко! Какво ми говори този покварен ширан на мен, че нямам шанс? Майко, миличка. Направо сърцето беше това. В чувството, директно. Райдър, бият се за Демиан Браун. Ама не личат купки под балата, не се забелизват от другия край на улицата, така че да не ми говори. Вие трябва да кандидатствате за полиция. Не, какви работи аз не мога. Вниманието на всички полицаи. Какви работи? Сега сте пред мен. Толкова сериозни мъже, аз съм очарована от тази професия, господа полицаи. И съм тук, за да заявя огромното си желание и съм сигурна, че вие няма да откажете да имате по-фолк певица в полицията. Аз бих направо изпразнил целият пълнител. Пат. Майко, колега, спокойно бе. Няма да ми говориш така. Само единствено Кен може. То като кажа... Леле. Спокойно, колега, спокойно.
Питбуле. Извинете, госпожо, заговорих за пистолета с изпълнителя. Вие ще се Сигурна страхотно съм. И попълнение аз в тази имам полиция. пистолет. Да. много лошо, ако имаш Елате искам при да Демян. стана полица. Демян, не искам да го виждам тоя. Извинете, Предател. мога ли да чуя един отказ? Как пеете само? Разбира се, само кажете какво да ви запея. Каквото ви е на душа. На мен всичко ми е на душа, особено Кен. Дай народно. Най-добрата фирма! Най-добрата фирма, нашата е... Браво! Браво! Чакайте, забравих Yeah. текстовни, аз знам добре тая. Може ли 100 патрона? 100 патрона, 100 патрона. Мога да ви обещая едно нещо, господа полицаи, слушате ли ме? Да. Ако стана част Не от става. полицията на Става първия ли за пълчет, певица? ще ви пея колкото искате. Вие ли ще направите Това ще е най-скандалното нещо. Много ясно, аз ще Ако тя стане организирам. полицайка. Кое? О. Вижте сега. Айде, от мене пиенето, от мене Няма да пиенето. настоите да имате чалга поп-фолк дива в полицията. Мисля, че това е единственото, Дива, което ви липсва. дива. Проблем, госпожица, е, че може би ще се избият с колешката в време. Безпокойно, да, екстеншените са по-ефтини от моите. Ще Айде, госпожо, ометем успех. тоалетните с тях. Райдер, къде отиваш? Идвам с тебе. На Клотинг, ма не знам кое радио са. Айде, идвам с тебе. Госпожо, успех ви пожелавам. Благодаря, господин Чилуинга. Чао. Айде.